Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Opel Astra 1.4 бензин, турбо, 120 конски сили с парктроник. Колата е за автотърговци, за хора, любители, които искат да вземат автомобил на по-изгодна цена, нова година и да си го ремонтират. Подчертаваме, автомобила работи, скорости работят. Двигател е отлично, пак подчертавам работа, климатроника дори включва и работи. Удара е повърхностен, излезна ли с РБ-цата, защото хората са били с колан. Не е тежък удар, поправим. Автомобил е за преден капак, за фарове, броня, нищо не е пипано от как е докарана, за да може да се види този, който иска да си я отремонтира. Сега ще запалим автомобила с два ключа и на много малко километри, 120 000 км. Колата работи много добре, с 6 скорости. Ето, автомобила работи. Подчертавам, че климатроника включва и работи. Много запазен. Салона е супер. Колата е поправима. Това е Opel, има части навсякъде за него и така. За повече инфо отгоре пускаме видео още един път да се види. От тази страна е добре. Според мен с един монтаж на капак, броня, фарове и една лека боя всичко е поправимо. Това е за повече инфо на посочения телефон. Желая хубав, успешен ден от автокъща AutoActive.